Чак тъкмо пристигнах в Глам Сити и не познавам никого. Може ли да ми кажеш къде да отида? Хей, Аурора, знам перфектните VIP-5, които могат да те разведат из Глам Сити. Мога да ти помогна? О, Пегги Ви! Ново предизвикателство? Да, страхотно! Който познае кои са най-готините места в Глам Сити, взима диаманта. Еха! Ще трябва да отгаднете и следите. Кристалът този път ще е наш. Първо, отидете при най-готините Тренд Пец, които са на колела. Там ще откриете Аурора. Тя ще ви помогне с предизвикателството, за да се запознаете с местата в града. Успей! Колела? Най-готини? Може би е на паркинг. Не мисля така. Сетих се! Ето ни, любимци сме с Чарс, най-бляскава коса. Приятелки верни, със стил, готови за приключения. Вип-пет, са тук при нас. Заедно сме ли сме и сме красиви. Нова коса, ето блестя. I love you, baby! Предизвикателството прието. А, какво е това? Исках да сменя декора на салона, но май се престарах. Като на Коледа е. Хайде, май имам идея. Да го декорираме със сегашния и най-готин тренд. Елате! Вижте! Целият град е украсен с кристали, но не и при нас. Фаби е много си умна. Стискаш ме, Чичо. Еха! Добри танци! Сега и на мен ми се дотанцува. Ти ли си Аурора? Ей, ние сме Нила, Стела и Леди Джиджи. Пегги Ви иска да дойдеш с нас. Трябва да отгатнем следите, за да вземем диамантения кристал. Най-после, Селена, Мистери, Кити и Електра. Най-после, вие сте заедно. Откъде знаеше? Време е да продължим. Трябва да откриете най-щурото и оживено място в Глам Сити, на което да заведете Аурора. Аурора, какво харесваш? Обичам художествена гимнастика, кристали, музика. Това е! Ще те заведа в най-добрия музикален магазин. Там винаги има песни и щастие. Но кой? Не знам такива. Чакай. Гуен, помогни ни. Трябва ни музикален магазин и... Втора задача, готова! Ето ни! И сме последни! Открихте най-добрия музикален магазин в Глам Сити! Но тя откъде знае? Трябва ви почивка! Следващата задача е да откриете най-спокойното място в града! Лесно! Няма по-добро от масажа! Не, гаделичкането е най-добрата почивка! Танци! Ей! Не, йога курс! Знам къде е най-успокояващото спа в Глам Сити. Не. Не, така повече прилича на Хелоуин. Креативността ми се изпари. Спокойно, Чичо. Аз ще направя проучване. Еха, все едно летя. Това е прекрасно. Поздравления, Вип Пец! След като сте на локацията. Но тя къде знае? Последната следа. Трябва да откриете най-соленото място в Глам Сити, където ще откриете най-големия кристал. Там има и много красив залез. Аурора ще се радва. Ако е солено, значи е храна. При караваните. Разбира се, някоя от тях има кристал. Пст, ела с нас. Ей, идеята беше наша. Чакайте! Сетих се. Може да... Тези снимки са чудесни. Вдъхновяват ме. Да действаме. Ако кристалът е голям, как не го виждаме? Спокойно. Имам добър инстинкт за кристали. Опа! Не виждам кристали. Това не работи. Ясно е, че не е тук. Ако ти е толкова ясно, защо дойде? Чакайте, може да мислим заедно. Кое е най-соленото нещо? Няма много логика, но най-соленото е морето. Но в морето няма кристали, нали? Ако е гатанка,
Може би ние реално не търсим кристал. Става твърде щуро. Сетих се! Най-големият кристал е слънцето! Супер! Имаме морето и слънцето, значи мястото с залеза е... Плажът! Чакайте ме! Страхотно! Разкрихте всички следи! Защото мислихте заедно! Вие сте чудесен отбор! Всичко е заради теб, Аурора! Ти си перфектният гост! Без теб нямаше да има предизвикателство! Кристалът е за теб! Еха! Беги ви! Откъде знаеше къде се намираме? Инфопецка тайна! Фабио, трендът е страхотен! Беше отборна работа! Ей, еха, чудесен е! Прекрасен! Салонът изглежда страхотно с кристалния тренд! Аурора, приятно ми е. Приятно ми е, Аурора. Диамант, чудесно! Можеш ли да ми направиш прическа с диаманта, моля? Разбира се. Diamond Style. Страхотно е! Много ти отива! Благодаря, приятели! Радвам се, че ви срещнах! Имаме нова приятелка! Е, но тя е повече наша приятелка! За какво говориш? Близки сме! Обичам спа. Не мога да съм по... успокоена от това. Еха, какво е това? Кристали! Новият тренд от Инфлопец. Хей, това е Пеги Ви, най-великият инфлопет от всички тях. Искам да съм инфлопет като нея. Прекрасен стил. С прекрасния кристален стил. Да говорим с Фабио и Фабия. Те ще знаят повече за този тренд. Да, но без стрес. По-спокойно. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил готови за приключения. Джемс, настъпи! Не взех изпита. Само 8 верни? Това е петица, кротко. Тестът за книжка за мотор има 20 въпроса. И всички са за механиката. Как да проверяваш маслото? Това ми напомня да проверим маслото на буса за коса. Чичо, моля те! О, съжалявам, просто се притеснявам, че тя идва. Ще бъда тих. Хей, тук съм Фабио. Пеги Ви, ето те. Да. Същия си, откакто прави прическата на Queen Pet. А ти си перфектна, знаеш. Прекрасен стил, Пеги Ви. Истински шедьоваре. Знам, не ли? Джемтастичен. Джемтастичен? Фен номер едно? Ще го копираме, нали, Фабия? О, не. Изкушаващо е. Аз ще уча в нашия бус за коса. Еха! Истинската Пеги Ви! Ей, Пеги, това са Нил, Жулиет, Гуен, Леди Джиджи и Майя, Випец. Здравейте, Випец. Много ми е приятно. И на нас също. Какво мислите за стила? Прекрасен Селестин Джемстоун. Чудесен! Искам и аз. Как се прави? Какво е да си инфлопет? Как се започва тренд? О, Випец, моля, спокойно! Последователите? Защо ти пиша толкова? Защото имам важно събитие в предградията след 10 минути и... Почакай малко! 10 минути? О, не! Късно е! А, какво? Спокойно, ще отидем в буса за коса! Хайде!
Но преди това ми помогнете с вещите. Маши, гребени и боя и масло. Масло за буса за коса. Бързо! Хей! Това боя или масло е? Ехо! Вип 5? Може би масло. Проверете маслото преди излизане. Пеги наистина бърза! Но аз привършвах с механичната част. Чакай. Аз излизам. Няма време. Нищо. Чичо ти ще ти обясни всичко по път. Пет фолуърс. Имам малък проблем, но нищо. Ще пристигна на време. Не се притеснявай относно изпита. Попитай ме всичко. И гледай колко добре кара Чичо ти Фабио. Спри! Трябва да спрем. Има знак. Знаех това. А защо не подтегля? Двигателят издава звуци. Звучи ми... Ясно. Пет фолуърс, чуйте! Бусът за коса спря и не се движи. Спокойно. Знам, че заедно ще го оправим. Спокойно. Тук няма нищо. И тук не виждам нищо странно. Може да е нещо в изпускателната тръба. Не виждам нищо. Опитай пак, Чичо. Сякаш не може да диша. Да, мила, имаш хубав стил. Зеленото много ти отива. Какво? Как? Имам зелено око. Зелено око? Това е! В двигателя има зелена боя. Но какво прави там? Аз си мислех, че е масло. Съжалявам много. Чичо, опитай пак, за да изхвърлим боята. Още! Още малко! Хайде, още! Още! Още малко! Да! Не! Опа, Нила! Фабио ще ни помогне. Но, Пеги, трябва да стигнеш на време. Да, но... Това е по-важно. Ето, Нила, това е за теб. За това, че ни спаси и че си много добър приятел. Кристал? За мен? О, благодаря! Сега съм много спокойна. Еха, не мога да спра да го гледам. Блясъкът заслепява. Направи прическата, ако искаш. Ако няма да учиш. Относно това, 20 от 20. С бусът за коса идеално преговорих механичната част. Взех изпита. Перфектно! Да потегляме към събитието. Ти управи косата и ще карам аз. Purple Ride Style. Страхотна си и красива. Ето, кажи нещо на камерата. Хей, вижте стила ми! Приличам на инфлопет! Съжалявам, Пеги Ви. Този район ми е непознат. Ние не стигнахме на време. Нищо. Ще кажа на Pet Followers. Съжалявам, че не стигнах на време, но поне опитахме. И благодарение на VIP 5 си прекарахме добре, нали? И лайфът ни беше цели 2 часа. Не съм правила толкова дълъг и забавен. Благодаря ви, VIP 5. Хайде да вървим. Почакай. Къде сме? Много хубаво. Много красиво. Странни лампи. Все едно ме наблюдават. О, да, сетих се. Ние сме... Търся си специално място за фотосесия. Имаш ли идеи?
Разбира се! Кат-таун! Супер готино и тренди! Ай, знам най-добрия фотограф в града, който ще помогне! Емералд! Да се срещнем в Кат-таун! Ще й кажа! Да, чудесно! Ще се видим! Еха, стилно! Чудесно! Не знам. Какво има, Емералд? Нищо, но просто... Кажи ни какво мислиш за снимките. Мисля, че снимките не изглеждат добре с този фон. Кат-таун е супер готин, но нещо липсва. Нещо липсва, а? Спокойно, знам кой ще помогне. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Най-готината фотосесия. О, това е Пеги Ви! Здравейте! Вижте с кого снимам фотосесия в Кат-таун. На екрана е инфлопет Кейси. Тя е страхотна! Кейси иска да редекорирате Кат-таун за модните снимки. Нека ви представя на Емералд. Тя е нашият фотограф. Много ми е приятно. Смарагдовият кристал е за тази, която направи най-добрата снимка. Прекрасен е, нали? Ще се видим там. Предизвикателство? Супер! Съжалявам, аз се разсеях заради огледалото. О, помня, когато правех прически за фотосесии, участвах и в снимките, защото знаех как се позира. Сериозно? Да, много съм добър. Само виж. Хайде, Чичо, запали вана и дай това. Да видя снимките. Малко са старомодни, Чичо. Използвай този филтър. О, чудесно! Вече си се представям. С буса за коса. Това ще е добра реклама. Чичо, карай по-внимателно! Аз имам мисия. И аз имам също. Тук сме! Здравейте! Кейси, Емералд и аз ви чакахме. Емералд, аз съм Фабио. Знам, знам. Била съм в безброй изписания. Виждала ли си буса за коса? Готови ли сте за редекориране? Да! Хайде, имате време да превърнете Кат-таун в перфектното място за фотосесия. Имате ли някакви идеи, момичета? Емералд, ти си фотографът. Имаш ли идеи? Не знам. Може градът да грее със своя светлина. Със своя светлина? Като кристал? Добра идея, Емералд. Ще работим по кристалния тренд. Това сме добри, момичета. Хей, копирането е забранено. Градът е наш, както и идеята и задачата. Оу. Ще видим това. Разбира се, че ще видим. Много добре, Фабия. Бусът за коса не е блестял така. Ще изглежда добре на снимки. Няма да те заболи, ако ми помогнеш, нали така? Кристален филтър? Чудно! Хей, какво правите? Правим кристалния тренд, нали така, Емералд? Нищо не знаете. Важни са неонът и блясъкът, точно като луната в Кат-таун, нали, Емералд? Искам още неон! Не, по-добре стикери! Кристалният тренд има много цветове и чар, като в Glam City. По-добре с неон, нали, Емералд? Тя вече одобри стикерите. Неон! Стикери! Неон! Стикери! Неон! Не знам как да го кажа. Това е ужасно! Съжалявам, момичета. Знаех си! Довиждане, стикери! О, не! Махнете неона! О, това няма да свърши добре. Кажи им, Годе! Да хапнем? Неон! Стикери! Неон! Стикери! Довиждане, снимки! Искате ли? Сетих се, момичета! Всяка една от вас е права! Какво? Не е възможно! Събирането на двата тренда е идеално решение! Може
може би стикерите не са толкова лоши. И неонът. Най-добрите идеи винаги идват от екипната работа. Съгласна съм, Емералд. Дай неонът и стикерите. Прекрасно е! Еха! Красота! Вие сте направили страхотен декор за фотосесията. Благодарение на Емералд. Емералд, ти ги научи как да комбинират идеи. Това е важно за Инфлопет. Този кристал е заслужен за тебе. Еха! О, чудно! Прилича на филтър. Готови ли сте за снимки? Хайде, Емералд, моля, чакам те. Ето го и модела. Не сега, Чичо. Трябва да направим прическа на Емералд. А вие, видяхте ли неоновия стил на котките? Много им отива! Готова за фотосесия? Сега ти си звездата. Звездата? А забрави ли ме? О, имам идея. Хей, снимка след 10 секунди. Това е моят момент. Ау, как искам и аз. Момичета, елате при нас. Чакайте! О, не снимаха мен и буса за коса. Не съм модерен. Почакай, Чичо. На тази тук те има. Да, така е. Камерата ме обича. Обича ме. До сега. Това е Пеги Ви. Здравейте! Искам да съм инфлопет като нея. Ето Нила, за тебе. Кристали! Новият тренд от инфлопец. Къде сме? Странни лампи все едно ме наблюдават. О, ами да, сетих се. Ние сме... О, леле, това е Кът-таун. Еха, чудесно, колко неоново. Все едно е ден. Преувеличаваш. Да вървим, момичета. Но тъкмо дойдохме. Хайде да се разходим. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Добре дошли в Кът-таун. Мястото е върхът. Нищо не виждам. Фабия, тук ли си? Хей, Вип-5, насам! Това е едно от любимите ми места. Алеята на рамена. Рамен. Сега идвам. Мирише на... Хей, ти! Котка! Откъде видя този кристален стил? От Пеги Ви? Да, тя ни е близка приятелка. Един ден и ние ще сме инфлопец, като нея. Приятелка? Ха, добре. Нудлите бяха чудесни. Еха, Пеги Ви. Аз съм най-големият ти фен. Не, аз съм най-големият. Да вървим. Къде отивате? Това е нашият кристал. В нашия град е. На Нила е. Пеги Ви го даде. Хей, това е наше. Стила ни е. Не виждате ли, че той по-добър е? Хей, косите ни много цветни са. И с много любов и грижа силни сме. Ще рискуваме всеки един живот. Винаги целим, с креативността блестим. Всеки знае, ние ще сме инфлупец. Тъмнината озаряваме с бляскави коси. Супер бързи сме, невероятно е. И знаем, че успеха само с нас ще е. Готови сме за битка за кристала. Хей! Бързо, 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 все напред. Ние пак сме най-добрите инфлупец. Бързо, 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 все напред. На финала ще сме ние винаги отпред. Прическите ни в мрака светят и на света.
всякога по-силни заедно ще сме. Като екип сме по-добри. Хей! Бързо, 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 бързо все напред. Ние пак сме най-добрите инфлупец. Бързо, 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 бързо все напред. На финала ще сме ние винаги отпред. Прическите ни в мрака светят и на света. Показва, че сме номер едно. Да, кристала взимаме, защото той е. Хей, имам идея! Искате да сте инфлопец с ваши кристали, нали? Е, заслужете го! Който се сети с какъв аксесуар ще съм на шоуто, печели кристал! Е, как ще се сетим? Всички инфлопец познават трендовете и се отличават! Очилата са незаменими! Дизайнът им ми позволява да виждам косите на всички клиенти! Спокойно! Ще ги открием заедно! Няма нищо за този аксесуар! Разгледах целия инстапет! Випец! Трябва да открием очилата на Фабио! Какво гледате, момичета? Извинете, мадам, съжалявам! Чичо, по-спокойно! Пеги Ви настоя да се отличим. Да, но какво искаше да каже? Трудно е. Може ли, Жокер, моля? За да си инфлопет, трябва да гледаш нагоре. А, това е постер. Каквото и да е, там е. Нищо не виждам. Високо е. Нямаш ли добро зрение? Кити, хайде, покажи им. А, хайде, Кити. Знам, че можеш и още. Ще спечелят. Ами сега? Да направим ли кула? В йогата аз. Хайде, близо сте! Инфлопец не се отказват. Момичета, ще падна! Не, леко, леко! Трябва ни креативността ви, а на вас ви трябва гъвкавостта ни. Нека да работим заедно. О, не! Селина е права. Какъв е планът? Внимавайте, няма да е лесно. Спокойно! Всеки може да падне в канавката. Многократно! Хайде, сега да продължаваме. Не, няма смисъл. Край с мен! Хайде, момичета, нагоре! Нищо не виждам. Ето там! Аксесуар е корона! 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 Аз бях първа! Не, аз бях! Кристалът е мой! Селина, ти накара всички да станете екип! Това е за теб! Еха! Благодаря! А, преминахме през много трудности! Чичо, виж! Но как? Аз нищо не виждам! Благодаря, благодаря, благодаря! Беше Селена. Благодаря. Кажи, ако искаш нещо. Каквото и да е. Добре. За мен може ли прическа с лунен камък? Да, определено ми стои много добре. Да се снимаме заедно. Какво ли ще е? Приятели, няма да повярвате. Срещнах кучета и котки, които не се разбираха, но знам, че всички ще станат приятели.